Здравейте хора към още едно видео. В това видео ще ви покажа как да вземете 1000 абоната по-бързо. Затова нека да започнем. Първо, ако нямате канал или искате да го опитате на нов, първо трябва да влезете в YouTube Studio. Аз в момента ползвам телефон, затова аз ще ползвам интернета. Влезни в studio.youtube.com и тогава трябва да влезете. Чакай, не трябвате в studio.youtube.com, а youtube.com. Сега натискате менюто. Тогава отваряте настройките ви и трябва да създадете нов канал. Създаване на канал. Сега тук ще ваза твоето име. Аз просто ще пиша нов канал. Разбирам да всички тия неща. Тогава създаване. Сега ви трябва телефонният номер, който аз просто ще прикрия, за да не се обадите на нас. Сега, хора, трябва да проведете профила ви. Сега на нас ни пита кода. За нас е 57075. Така си мисля. Сега напред. И ето, хора, вие си създадехте канала. Сега аз просто ще влеза с канала. Добре, сега можем да започнем да взимаме тези 1000 абоната. Първото е да направите канал банер. Затова можете персонализиране на канала. Тогава при това добре дошли, можете напред просто. Тогава налагане на марката. И тук си избирате банерно изображение. Ще се види, когато го избера. Добре, хора, след когато го избрахте, трябва да го изберете как ще изглежда. За нас ще го избереме така. Къде е запазвен бутон? Той е готов, а не запазва. Сега, когато си имате банерно изображение, сега трябва да отидем в основна информация. И сега трябва описанието. Да дадете нещо в описанието просто. Ако ползвате телефон, то показва първите 100 букви от описанието. Затова го направете до нещо, което ви пита за какво правите в канала си, мисля. Даже забравих, че банера трябва да бъде нещо, което ти показва какво каналът ви значи. Затова ще пиша описанието. Само
за една поредица. Точка. Няма нищо друго. Сега ви трябва идентификатор, за да хората да ви избират. И аз ще пиша нов канал. Просто. Ето така. Сега тук горе можете да затворите това, нямате нужда него. Тогава публикиране. Ето. Сега, трябва ви профил пиксър, което е едно от най-важните неща, което канал трябва да прави. Затова аз пак ще преключа тази част. След когато си избрахте профил пиксър, сега е време да правим едно нещо. Първо, сега трябва да се върнем в оформление и трябва да правим трейлър. За да правим трейлър, направо трябва да качим видео. Сега това видео ще го приключим, обаче вие ако искате можете да качите. О, да, се забравих да правя публикуване. За да се смени профил пиксъра и неща. Добре. Сега имаме нов профил пиксър. Нека да видя. Да, имаме нов. Сега представени секции. Аз препоръчвам така. Ако вие сте сорт ютубъри, трябва да ставите кратки видеоклипове отгоре. Обаче ако правите нормални видеоклипове, аз препоръчвам за вас да бъде отгоре и кратките видеоклипове да бъде надолу. Или просто намахна с кратките видеоклипове, така. Аз да ги създада пак. Даже аз препоръчвам да сложа назива сега, минали потоци и по-популярни видеоклипове, ако искате. Сега, той препоръчва да сложите един плейлист върху видеоклиповете и тогава сте готови. Аз не искам да натисна тук. Добре, сега всичко е запазено. Сега аз си мисля, че това е всичко, което може да ти помогне да вземете 1000 абоната по-бързо. Ако ми казахте, че забравих за нещо, мога да го правя от част 2 от тази нова поредица. Ще се видим скоро. Чао!